Хубав ден ни събра, за да чуем, да послушаме малко хубава музика, да се видим и да си кажем кой как е в това трудно време. Аз съм много щастлива винаги, когато съм в Добрич, но тази вечер съм още по-щастлива, защото имам шанса да ви запозная с един голям музикант, един голям тракийски музикант, който заедно с мен тази вечер ще ви покаже и свири малко музика, която направихме с него в град Котел. Затова започнах с песента от Котел, защото там се запознах с Ангел Чакъров и там се родиха песните, които тази вечер вие ще чуете. Нека да поканим с нашите аплодисменти на сцената младият талантлив музикант Ангел Чакъров. Нашия албум се нарича Различни, защото ние с него сме много различни. Аз съм фолклорист, той е класически музикант, първият музикант завършил в Пловдив магистратура акордеон. С много награди, аз обикновено не ходя по състезания, аз съм по-зряла възраст, той е много млад. Той е тракиец, аз съм доброжанка.